Здравейте, вие гледате Светът и ние, и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес в предаването ни ще бъде с европейски акцент. Ще разберете какво ще спечелим ние, потребителите, от Закона за дигиталните услуги на Европейския съюз, който предстои да бъде приет. Ще разкажем и как Франция започна поредното затваряне заради коронавирус. Преди това, вижте другите важни теми на деня, обобщени от Емилия Запаратова. Няколко европейски страни подновяват вакцинацията с AstraZeneca, след като Европейската агенция по лекарствата обяви, че препаратът е безопасен и ефикасен. Според агенцията, вакцината на AstraZeneca не е свързана с увеличение като цяло риск от кръвни съсирици, но институцията не може да изключи напълно връзка между вакцината и малък брой от случаи на редки и необичайни, но много сериозни нарушения на съсирването. Германия, Италия, Франция, Австрия и Испания заявиха, че започват отново да поставят инжекциите на британско-шведската компания. Швеция обаче заяви, че има нужда от още няколко дни, за да вземе решение. Чешкият сенат прие постановление за употребата на руската ваксина Спутник само след нейната регистрация от Европейската агенция по лекарствата. По този начин сенаторите подкрепиха министъра на здравеопазването Ян Блатни. Междувременно чешките власти удължиха забраната за придвижване между отделните райони и след 21 март. Мярката беше наложена в началото на този месец, заедно с затварянето на училища, магазини, ограничаването на услуги и задължителното носене на маски FFP2. В страната е обявено извънредно положение до 28 март. В понеделник предстои обсъждане за евентуалното му удължаване. Първият дипломат на Евросъюза призова Брюксел да помогне на Турция, която е приела 4 милиона бежанци. Жозеп Борел подчерта, че споразумението между Европейския съюз и Турция за бежанците трябва да продължи да се прилага, защото благодарение на него е спряна незаконна миграция и са спасени много хора. Анкара настоява, че до момента е похарчила за бежанците повече от 40 милиарда долара собствени средства и Европейският съюз трябва да направи повече, за да сподели тежестта. Споразумението ще бъде обсъдено между председателите на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен и на Европейския съвет Шарл Мишел с турския президент Реджеп Ердоган в видеоконферентен разговор. Знаете вече, че снощи се разрази пореден шпионски скандал между София и Москва. При секретна операция на ДАНС бяха задържани български граждани по подозрение в шпионаж в Русия в полза на Русия. Днес позиция на Министерството на външните работи на България се казва, че приветства съвместната работа на прокуратурата, ДАНС, служба военно разузнаване и Министерство на вътрешните работи за разкриването на поредния случай на събиране на информация, представляваща държавна тайна в полза на Руската федерация. Не за първи път сме свидетели на действия на чужди посолства, несъвместими с Виенската конвенция за дипломатическите отношения и определяме тези случаи като недопустими. Министерство на външните работи ще продължи да действа съгласно утвърдената международна практика при установяването на такива случаи, се казва в съобщението. Още подробности ще видите в новинарските ни емисии. Президентът на Германия Штайнмайер награди с кръст за заслуги ръководителите на биотехнологичната компания BioNTech, съобщи Deutsche Welle. Огур Шахин и Юзлем Тюреджи разработиха първата ваксина срещу коронавирус. Те са изключителни учени и смели предприемачи, заяви президента на церемонията в резиденцията си Белвю в Берлин. Франция навлиза в поредно затваряне. Под карантина са Париж и още 15 департамента. Какво е различното от този път, ще разберем сега от Никола Стойнов. Здравейте, Никола! Видяхме, че Франция от страните, които поднови вакцинацията с AstraZeneca, дори премиера показно се вакцинира. Какво се случва? Какви са коментарите и започна ли пак масово вакциниране при вас? Здравейте, точно така е всичко, което казахте. Премиера се вакцинира преди малко повече от един час във военна болница в Сен-Манде, недалеч от Париж, с AstraZeneca. На френски AstraZeneca. Днес след обед е подновено вакцинирането с тази вакцина, като през изминалите няколко дни, когато тя беше, така да се каже, замразена и преносно и буквално, защото беше върната в хладилниците, вакцинирането с други минимум две ваксини продължи.
Днес, когато Европейската агенция по лекарствата обяви официално, и това беше съвсем очаквано, че рисковете са много по-малки, многократно по-малки от ползите от тази ваксина. Вакцинацията и с нея продължи. Не случайно Жан Кастекс се вакцинира именно с нея. Сега, от друга страна, обаче, висшия орган по здравеопазване, Laot Autorité de Santé, това е една изключително авторитетна организация, която съществува от 2004 година, чийто председател се назначава от президента на страната. Наистина, тя има много важна дума. От нея препоръчаха вакцинациите с AstraZeneca да бъдат прилагани на 55 годишни хора и нагоре. Любопитното е, че Жан Кастекс е точно на 55 години, но той избра тази ваксина, значи може да се има абсолютно доверие, защото няма съмнение какви консултации са направени, за да го направи и той. Ако има рискове, те са за по-младите, това обявиха от цитирания върховен орган. Също така беше направено едно експресно социологическо проучване. Резултатите не са особено изненадващи според мен. 56% от французите на база на това, което се случи през последните дни, не искат да бъдат вакцинирани с AstraZeneca в момента. Предполагам, че личният пример на премиера може и да ги разубеди. Ще видим, ще следим и това. Но днес всъщност влизат в сила при вас и нови мерки. Има поредно затваряне. Какви са? До кога? Как изглежда ситуацията сега? Да, Кастекс преди няколко дни за първи път употреби публично термина трета вълна. И мерките са различни в различните региони, тъй като на различни места има различна степен на заразеност. Например, в Ил-де-Франс, региона на Париж, който е и най-гъсто население във Франция, един от най-важните икономически райони, без съмнение. В района на север от него, наричан Горна Франция, в още някои други региони и департаменти, главно в Източна Франция, има повече заразени. Болниците са, реанимациите поне са претъпкани на места. Но, например, в Жиронт или с главен град Бордо или в Югозападна Франция, където се намира мас в момента, степента на заразяване е много по-ниска и мерките са много по- слаби. Всъщност те не се променят. Дори там, където беше вечерен час 18, се премества в 19 заради въвеждането на лятото. Дано да се подобряват нещата и с тези нови мерки. Благодаря, ще Важното следим е ситуацията да кажа, при вас. Училищата остават, ще бъдат отворени и ще цитирам министъра на образованието Бланкер, който каза, че това е една огромна инвестиция в бъдещето, която не може да не бъде направена. Интересна гледна точка. Благодаря ви. Европейският парламент подготвя закон за регулиране на дигиталните услуги. Противоречи ли подобно намерение на демократичната природа на интернет? Как в картината се вписват социалните мрежи и алгоритмите, по които работят големите платформи? Валери Маринов разговаря с евродепутатката от Дания Кристела Шалдемос, която е и докладчик по темата. Мис Шалдемозе, good afternoon. Thank you for accepting this invitation. Шалдемозе, добър ден. Благодаря ви много, че приехте тази покана. Защо има необходимост закона за цифровите услуги да съществува? По много причини. Днес, нека да почна аз от друга точка. Законовата рамка, която съществува днес, беше създадена през 2000-та година и тя започна като директивата за електронна търговия. Това са 21 години. Преди 21 години. Настъпиха огромни промени от тази регулация. Сега големите страни правят това, което си искат. Интернет се превърна в нещо като дивия запад. Големите компании решават всичко. Те решават какъв е бизнес модела, решават условията, както за бизнесите, така и за потребителите. Печелят много пари. Те просто разбиват обществото, което имаме днес. И смятам, че е много важно да се опитаме да въведем регулация и да направим дивия запад малко по-див, малко по-регулиран и по-справедливо място за всички.
Вие всъщност сте водещият докладчик по този закон за цифровите услуги. Как виждате и как оценявате предложението на комисията? Всъщност аз смятам, че това е една много добра отправна точка. Това предложение, но те са запознати с проблемите, имат решение. Честно, наистина смятам, че е добра отправна точка, но смятам, че не е достатъчно това, което са свършили, защото трябва да свършим повече неща от това, което те предлагат. И тогава какво трябва да бъде променено? Ние смятам, че трябва да помислим на платформите да се предостави и да се припише по-голяма отговорност за това, което се случва онлайн, всичко да е законово, това, което не е законно, да се елиминира, говорим за продукти, или когато някой се опитва да говори или да тласка хората към жестокост, да говори за тероризъм и така нататък, тогава има необходимост платформите да отстраняват такива хора. Но потребителите на платформите, независимо дали това е гражданин или потребител, който иска да купува стоки онлайн, или това е бизнес, който използва платформите да достигне до своите клиенти, всичките потребители трябва да притежават определени права. Не трябва да бъде разрешено платформите просто да затворят вашия акаунт. Трябва потребителите да получат повече права. Естествено, трябва да имат и повече информация. Даже мисля, че трябва да бъдат предупреждавани преди да бъдат отстранени. Трябва да имат правото да могат да се оплачат по отношение на отстраняването си. Така че платформите не трябва да действат по начина, по който правят днес. Например, съм чула няколко журналисти да се оплакват, че са били отстранени и не могат да се изкажат на Twitter и на други места. Независимо, че това е една работна платформа, но не им е дадено никакво обяснение. Така че ние трябва да дадем на клиентите право да не оставят платформите да решават всичко. В такъв случай, можете ли да гарантирате, че на потребителите ще се осигури защита от зловреден софтуер, злоупотреба с съдържание и фалшиви новини? Това е един доста сложен въпрос, защото от една страна ние наистина трябва да бъдем сигурни, че платформите днес, които всъщност представляват един площад, като площад в града, те се нуждаят от някаква регулация, обаче на площада е разрешено всеки да дойде и да си каже какво му е необходимо или какво иска да каже. От друга страна обаче е необходима известна регулация, но твърде голямата регулация може да доведе до ограничаване на свободата на словото. Така че трябва да се намери един баланс между изискванията платформите да осъществяват мониторинг, но те трябва да се стремат да осигурят едни условия, които са условия на доверие. И набирането на подобно равновесие е изключително трудно. Но смятам, че платформите трябва да имат по-голяма отговорност в смисъл да правят повече, да бъдат по-прозрачни за това, което правят. Но все пак, като теглим чертата по отношение на алгоритмите, смятате ли, че е възможно алгоритмите да бъдат регулирани? Тъй като повечето от фирмите ги третират като ефективно ноу-хау или търговски тайна. Този въпрос е много добре. Вие наистина сте много прав, защото алгоритмите, бизнес модела, това е, стои в основата на всички платформи, маркетинга и така нататък. Те използват това, което имат за търговски цели, продават съдържание.
хората, които са във Фейсбук, трябва да бъдат ангажирани и тези, които са по-крайни, ще бъдат също тези, които могат да поляризират политическия дебат. Затова трябва да изискваме от платформите да бъдат прозрачни по отношение на алгоритмите си. Може би не трябва да го правим по начин, на който конкурент да може да види какъв е алгоритъмът на платформата. Но ние трябва да направим така, че властите и изследователите да имат достъп до тези алгоритми, да ги проверяват, да ги изпитват, така че прозрачността е ключова при контрола над платформите. До този момент няма никаква регулация по отношение на алгоритмите и смятам, че това е нещо наистина поставящо много проблеми и трябва да свършим нещо. Кой обаче трябва това да направи? Кой трябва да се заема с регулацията? Големите технологически компании или идеята за някакви регулатори, които биха били на национално ниво, на второстепенно законодателство или на под-национално ниво, защото потребителите са тези, които са пасивни. Те трябва да бъдат защитени. От друга страна, ние като потребители толкова ли сме наивни в участието си? Не, защото потребителите също така участват в създаването на съдържание, в откриването на дискусии. Но все пак има няколко нива, които да осигурят добрата работа. Например, в Европейската комисия има така наречени маркери, на които се доверяват всичко, така че те ви сигнализират, че им се е появило съдържание, което не е законно, така че тези маркери ще бъдат от значение за създаването и приложението на регулациите. А освен това, трябва да се търсят неща, които са незаконни в различните страни. Например, в Европа нямаме еднакви закони и изхващане на това, което е законно и не. Например, моята собствена страна, Дания, не е незаконно, не е забранено. На хората има разрешение да отричат Холокоста. Да, но не е същото във всяка страна. Разбира се, в Германия това е незаконно. Така че как разграничаваме? Значи имаме едно национално ниво, което може да поискат платформите да отстранят съдържание, което не е подходящо, но на това ниво трябва да има и европейско ниво, защото националното не може да има достатъчно сила да поиска платформите, поне тези, които са значими по размер, да го свършат. Както знаете, всичко е много комплицирано, но просто ни трябват няколко начина, за да се справим с този проблем. Но всеки случай трябва да правим повече и ние се стремим да правим повече. Това беше всичко за днес и за тази седмица. Очаквайте ни отново в понеделник. Желая ви много хубав уикенд. Довиждане!